Година и половина след първата копка за изграждане на ново скейт-съоръжение в Стара Загора, такова все още няма. Репортерска проверка на телевизия Загора установи, че строителният обект е ограден, няма работници и през последните месеци не е правено нищо по него. Къде и в какво е проблемът на този проект, попитахме главният архитект. Проектът се изпълнява и от самите скейтери, които заявиха желание, че все пак са най-добри в тази материя. Да, разбира се, има специфични наклони, които трябва да бъдат изпълнени. Все пак не е така най-безопасното съоръжение, то е екстремно, за екстремни спортове. Така, водим много разговори. Надявам се вече да се мобилизират и техните действия, за да може обектът да се завърши. Не смятаме, че времето, което е необходимо, е в пъти повече от това, което беше заложено. Но така, разчитаме на тяхната, така, на техния ангажимент да поемат и наистина да бъде готово за лято. Но нали това, проектът е одобрен, да, на това нещо. Проектът е изпълнен от хора, които се занимават. Има няколко скейт площадки. Те наистина са много специфични и се изискват специални, предполагам, технически спецификации, да, да, които не всяко архитектурно бюро прави. Добре, проектът е готов, нали така? Да. Той е заплатен, се предполага. Кой изпълнява този проект после? В кого е проблема? В проектантите или в изпълнителя? Самите проектанти са част от строителните работници на място. Те намират някои неточности в проекта, отстраняват ги в движение, създават други елементи, които, примерно, не са били доизчистени на самия чертеж. Нали, това всичко е разбираемо, възможно е, случва се във всеки един проект, но все пак не може да оказва влияние във времето толкова много. Надяваме се наистина на тяхната ангажираност и все пак те ще бъдат част от ползвателите. Ама нали това са хората, които правят проекти за други и са така единствени, малко са тези хора, вие сте избрали, т.е. най-добрите, нали, За изработката на проекта на тази скейт площадка. Да, те се заявиха сами, ако се спомняте. Вие сте направили проверка, дали? Защото всеки може да каже, че да, той разбира има проверка, се, все че пак, това са хора. Те са скейт общността, която искаха да направят наистина скейт площадка, която отговаря на изисквания и на спортните дадености. Разбирам обаче, че към момента нямате информация какво се случва там. Към момента беше имаме много тихо обещание това да се случи до 2-3 месеца. Не знам колко можем да гарантираме това, което коментираме с тях, защото казвам, не е първият разговор, но наистина се надявам вече да имаме някаква дейност. Как се дейност казва тази фирма? Скейт общност, нали, е много общо понятие. Общината има договор с фирма-изпълнител C-Build Digital, които всъщност наймат и тях като технически лица, които са най-добре запознати с такъв вид материя, с такъв вид съоръжение. А тази фирма каква е? В смисъл, може би в подизпълнителите е проблема тогава? Аз за подизпълнители говоря през цялото време. Да, защото казвате, нали, казахте името на фирмата, с която има договор. Да, там имаме договор за тях, но все пак казвам, проектантите, които са били автори на проекта, в момента са ангажирани и физически с изпълнението. Надяваме се на тяхната сериозност това да се случи възможно най-бързо. Общата площ заедно с прилежащите части ще е около 2 декара, а самото съоръжение ще е над 800 квадратни метра. Общата сума за изграждането на скейт парка е близо 300 000 лева, а срокът за изпълнението бе 90 дни. Специализираната зона ще е с две основни секции – стрит и бол, предвижда проектът. Първата ще бъде съставена от следните елементи – равна засилка, голяма и малка секции с стълби, виражи и парапети, комбинирана арена с ръбове, парапети, виражи и баланс, засилка с извивка и вираж. Предвижда се бол секцията да е от последователно свързани сферични цилиндрични форми, образуващи съоръжение с формата на ключалка на две нива в дълбочина. Това анонсираха по време на първа копка на обекта. Днес архитект Виктория Грозева увери, че няма промяна от първоначалния проект. Водят се често разговори с изпълнителите и от общинска администрация очакват до лятото обектът най-накрая да бъде завършен. Фирмата изпълнител на обекта е Smart Build Digital с управител Симеон Атанасов.